Как се чувстваш, когато видиш дете, което плаче, а изгубено дете? Виждал ли си някога дете, лишено от родителска грижа и любов? Аз да. И знам от колко време, търпение и обич се нуждае това дете, за да започне да се усмихва отново. Аз съм Силвия Лълчева и вярвам, че всяко дете заслужава любов и сигурност. Затова подкрепям SOS Детски селища България. Дурмел също ги подкрепя. Помогни и ти. Изпрати SMS. И дари надежда.